Ти как се чувстваш? Абе, полека. Аз там ще седа ти, доктора, къде Добре. седиш. Добре, къде ти е удобно? За сега се чувствам добре, не ми пречи работата. Изпитвам още удоволствие. Стига да съм добре, да болните да са доволни от мене. Вчера бях при дядо Цони. Сега бяхме при Леля Милка. Аз съм вече на 88 години. С негова сила съм жива. Да. Много съм доволна от доктора. Да се и тук. Нямам думи да кажа. Толкова съм доволна от него. Може да ходи, да идва. Он е по-голям от мен. Ето тояга не носа. Аз две носа. Ама да не носа, нека сега така. Струва ми се, че едва ли ще има някой с удоволствие бих отстъпил на някой да дойде да работи, но младите лекари не идват. Добре.